Вадим. Сега се връщаме в София. Огромни ями, кал, потрошени коли. Всъщност не става дума за коларски път в нивите, а за улица в столичен квартал. Хората, които живеят на нея, дори не мечтаят за асфалт, молят се за чакъл. На това ниво са им мечтите. Е, така изглежда. Потърпевшите са събрали пари и собственоръчно са запълвали дупки, но няма особен резултат. Румен Бахов е на улицата, която се казва Ришки проход. И доколкото виждам, трябва много внимателно да стъпва, защото са дупка до дупка. Здравей отново! Добро утро! Още веднъж здравейте, Мира, Вики, Цвети, здравейте и на вас! Добро утро на всички! Улица Ришки проход. Доколко е проходима улица Ришки проход? Ми много трудно. Защото? Много трудно, защото е пълно с дупки, които са огромни и няма как да се минава тук. Много е трудно. Обикаляме. Добре, че махнаха гаражите, за да стигнем до местото, където искаме да паркираме. Здравейте! Вие ми казахте, че изпитвате сериозни затруднения, когато минавате от тук. Да. Много е трудно. Тук сме по-скоро на офроуд терен, отколкото на 2-3 минути от НДК. Разбрах, че и каруците не минават от тук. Не, не минават. Те минават по тротуари и през тревните площи. Защото избягват препятствията, които са налични. Да. Здравейте. И вие живеете тук. Да. От колко време е така? От много години. Аз живея от 10 години тук и няма никаква промяна, става се по-зле. Други хора, които живеят от повече години в блока, казват, че поне от 18-20 години е в това състояние улицата. Как се спасявате? Ами, опитваме се да ги обикаляме по някакъв начин и така. Ремонт за ваша сметка пробвали ли сте? Да, пробвали сме, викали сме, чакъл сме насипвали, изравнявали сме за наша сметка дупките, но няма как да стане по този начин. Те пак отново стават голями и все по-голями. А колко са дълбоки дупките? Искате ли да разберем всичко? Да, искате ли? Аз ще ви покажа. Искам да, елате. Нови ли са ви маратонките? Да, ги събуя. Да, събуйте си маратонките. Искате ли? Да. Искам, да, събуйте си маратонките, да. Събуйте си маратонките. Господин Вушевски, Лай Вушевски, заместник кмет на район Красна Поляна, здравейте. Докато Цвети се събува и извършва, всъщност това е някакво ритуално свещено действие, молитва за чакъл. Да. Господин Вушевски, с най-добро чувство, дамата ще направи демонстрация, но доколкото разбирам, става дума и за пари. Да, приготвяйте се спокойно. Става дума и за пари. И нека само да обясним на Цвети, че в момента тя се къпе. Бихте ли се приближили, господа, заповядайте. Нека да обясним на Цвети, че в момента тя се къпе на място, което е на територията на частен терен. Така е. Част така от тази улица е на територията на частен терен. Така е, така е. В момента няма приложена регулация тук и доста е широка. Улиците в София са обикновено около 6 метра, тук разстоянието около 14 метра, така че разбирате, че не е цялото предвидено за регулация, но тя не е приложена. Тук е края на улицата, нали, тупик, виждате, не излиза на булеварда и се ползва предимно за паркинг на живущите, което, нали, няма лошо, на колите трябва да паркират някъде. Така че презумпцията, с която не поддържаме този участък от стотина метра, като всички останали улици в района, е, че наистина тук не се преминава, просто се паркира от хората, които живеят. Това набързо го изчислихме с хората. Представлява, ако го ремонтираме, около 5-600 квадратни метра, което е долу-горе една четвърт, една пета от цялата квадратура за района. Добре, сега форс-мажорно какво може да направим? Форс-мажорно, в смисъл до 5-6 дена, до другата седмица, ще видим да изравниме и да предвидиме, след това да изравниме до асфалт, за да видиме къде тук там ще излезе асфалт и евентуално да закърпиме дупките. Благодаря ви, господин Бушевски. Към кърпеш върви работата. Смисъл, но форс... Искам да минете, ама много бързо трябва да минете, защото имаме точно 52 секунди. И ако си потрошите колата, искам да ви кажа, че единствено и само за ваша сметка, ама побързайте, да, единствено и само за ваша сметка, районната администрация има, доколкото разбрах, огромното желание да ви помогне. За съжаление, мал шанс, късата клечка. На територията на частен терен са по-голяма част от дупките. Ако районната администрация всъщност закърпи тези дупки, вас ще ви обвинят в самоуправство. Ами не можем да отчетеме срещата. Защото... Тук сега
е всъщност спасителния вариант. Така, точно така. Тук е спасител. Една активна лента, така да се една каже. Една активна лента, звучи малко странно, но да. Предвижват активната за движение, а по така дупчистото място ще е за паркиране, нещо да. Такова. И доколкото разбрах, обещавате да изчистите онази прилежаща площ, която отново се намира на територията на частен терен, но тя да бъде превърната в паркоместа. Ами да. Сега дали свети идва, нямам представа, вероятно с мръсна газ. Добре, ето. Така. Аз не бих го направил за нищо на света, но нямам представа. Побързайте времето, телевизионното също е скъпо, не само парите за кърпене на дупки са. Да. Добре. Аз не бих си потрошил колата, но в крайна сметка в името на това да направим демонстрация. Свети е готов на всичко. Свети, продължавайте. Благодаря на всички, господин Вушевски, на вас и на вас. Надявам се, че скоро Ришки проход ще бъде. Свети жертва и колата и краче потопи в името на каузата и нейната и на съседите й. Смятай колко има писнало на хората. Да. Благодарим ви, Румене, и на теб, и на твоите събеседници.